Здравейте, уважаеми телезрители! Сега върви Великият пост, който предхожда най-големия православен християнски празник Възкресение Христово – Велик ден. По традиция постът започва от празника Сирни заговезни, който днес нашето предаване ще излъчи. Децата са тези, които ще възродят всичко българско, стига да се намери до тях най-верният път. И ние го намерихме, отивайки в село Валепержи, Тараклийски район, детската градинка номер 1, където българската традиция е жива. Сирни заговезни, осен изпълнил с много игри за нас децата. Е повод да поискаме прошка за белите непослушанието през годината. Докато с котето малко поиграх, пълната шоля в кухнята разлях. Докато обежа малите питна, здравата измазах цялата стена. Докато стената ми се спря, шуркаше в водата, кухнята заля. Да не се отдавя, в шкафа аз се скрих, шкафът са съборя, всичко натруших. Щом си върна, мама, рано вечерта, лошо Катя занарежда тя. А пък аз си каза стеничко гласче, котето и лошо, Катето не е. Сирни заговезни е празника на завършването на зимата и идването на пролетта. Той винаги се празнува 7 седмици преди Великден. Дали обреда Сирни заговезни във вашата детска градина е запазен? Да, Сирни заговезни ние всяка година я празнуваме. Всяка година я празнуваме с руските и българските обичаи. Тази година напълно го направихме само заговезни с българските обичаи. Сирни заговезни се отличава с българската, специално с това, че българските имат кукери. Също на сирни заговезни българите правят баница, което също е прието и за нашето село. Хайде, дружки, с полюлеми за здраве! Хайде! Батко Люльчице направи 10 люшками за здраве. Люшкай, аз летя ту надолу, ту нагоре, дървесата си въртят, нещо вятъра говори. Люшкай по-нагоре, чак до слънце видя дворе, че там златна слънчица среща палавидица, златни ябълки им дават, смет и масло ги гощават. Люшкай, аз летя, чак до ведри небеса, мед и масло и цветя и на теб ще донеса. Оле, изгубя си коланчето, как ще кажа на мама?
искам да кажа, че това е един от празниците, които се празнува най-масово в нашето село. Казвам нашето, защото вече 3 години сме тук. И искам да кажа, че това, което днес вие видяхте, голям процент от това е това, което се прави и сега в селото. Което е радващо, защото знаем, че днешната младеж има много информация и много често те залитат към тези западни влияния. А тук това, което вие видяхте, е на 100% всичко българско, а да кажем около 75% си е местно, което си е характерно за село Валепержа. Ето ги кукерици. Чувате ли ги? Идат. Да спеят злите духови, да изгонят зимата и студе, да наричат за плодородие здраве, така че да има богата реколта. Дебри, желали на всички късметни години, щастие, любов и най-важното здраве! Да са пълни жета, да са пълни гроздята. Да са пълни къщата и деца, да са пълни полята с семена. Мета и масловина руй, но овча роста да буйна. Класна нива да налие, плод градина да озрее. Да сме живи, да сме здрави, всяки добри ни да правим. И вие са здрави да си останете. Да сме здрави на дълги години. В село Валепержа българските древни традиции са запазени, а някои се обогатяват с различни елементи, допринесени от съвременна България, благодарение на преподавателите, командировани от Министерството на образование на Република България в Молдова. Голяма работа в това направление е извършена и от господин Кирил Кирилов, преподавател по музика в лицея Христо Ботев. По съвместителство е музикален ръководител в Дома на културата и детската градина. Беше ли тежко да се възродят някои традиции в село Валепержа? Ами и да, и не. Ще кажа защо да и защо не. Не беше тежко, защото има все още много възрастни хора, които знаят много песни, които са характерни за този район. Знаят традициите точно как са били преди 50, 60, 70 години назад. Трудно, защото младежта вече дори в тези села, тук където е доста съхранена българщината, дори младежта вече тук така малко трудно се връща в тези времена, които са били преди време. Така че има все още има зранца и почва, има за съхраняване на тези обичаи. Деца, много ми е драго, че ще сте събрали в едно кръгче. А сега искам да ви предложа да изпълним един стар български обичай – хамкане, който съм го запазила от моята баба.
обичаят хамкане става така. На конеца се завързва парче бяла халва или варено яйце и се спуска надолу. Най-възрастният, в нашия случай баба, върти конеца в кръг и всяко дете или член от семейството се опитва да хване яйцето с уста, без ръце. Който успее, ще бъде жив и здрав цялата година. В момента конецът изгоря напълно. Надяваме се, че идващата година ще бъде плодородна и здрава. Ще има много храна за хората. Ще бъдат хората сити и благополучно. Ще бъдат наситените хора. А вие какво ще им пожелаете? Ние желаем на хората само здрави, да имат сила да работят на тази земя, на която ние се надяваме. Да имат много и децата да са сити. Имаш ли някакви пожелания за валеперженци или? Уважаеми односельчани, аз искам на първа очередь да сте здрави. Искам да ви пожелая успешна година. Знам, че сте супер хазаи и на вас ви е нужно. Нека да има и дъжд, нека да има достатъчно слънце, за да имате и много урожай. Хайде, идвайте да фърлим стрели в дворовете на момите. Фърляте, другари, фърляте момите. Ако ли дадеш демо момат, ще ти запали бардак. Оле-ле! Мале! По време на сирни заговезни всеки ерген изстрелва с лък в двора на момата, която си е харесал. Която мома събере най-много стрели, тя е най-лична и най-харесвана. Юнак си стрели мяташе и на момък хабер даваше, майка стрели сбираше и си ядно думаше. Щерколе, мило детенце, прикиньте готова, даровени стъкмени. Що си глава дигнала, къв момък майка загляда, да стрели стрелна и стреля, къщ да не подпали. Много ми хареса днескашната програма. Децата бяха весели и артистични. Мисля, че след нас расте добро поколение. Но на това не се заканчва програмата и празника. Сейчас ще идем с децата на мигдане и ще скочим през огъня. Нашето село е многонационално село, но когато ние се събираме на празниците, ние не гледаме кой българин, кой молдованин, кой гагаузен, ами всичките заедно се залуваме в хоро, то било хороли или нещо друго, всичките дружно правим каквото с ним замислили. Колко години вече наред се провежда този празник? Аз не мога да ответя точно на този въпрос, защото то много отколя се провежда този празник и още когато аз не работях в Дома на културата, също са провиждали този празник. А сега имаме много нови култработники, които сета и внисат нещо ново в празниците, в обичаите. Но все пак ние си съхраняваме нашата традиция, нашия обичай, който в нашето село.
Български традиции особено се проявяват именно по такива празници, традиционни обреди, като сирни заговизни, или по принцип духа е жив във вашето село? И жив. До сега е жив. Хората се махнаха, се махкат. Такава у нас, наверно, в Молдова такава. Но нашите хора, които останаха, поддържат традициите и остават и нещо до сега. Защото ние това го обичаме. Това е в нашата кръв. Ние сме българи. Аз знам, че в другите села по Траклийският район правят чучела и го палят, така и изпроваждат зимата. А пък у нас са пали разина, малко огън и крутят бомби. Те се наричат, у нас правят кругли бомби, ги от плат, ги завръзват с тел и ги крутят децата. В неделя на сирни заговизни се палят огньови и след като пригорят се прескачат за здраве. Има още един обред – обичаят уратници. Това са факели от слама или бомби от плат, както във Валя Пержи. Всеки стопанин ги завъртва около главата си и по този начин прогонва бълхите от къщата. Нека да гори, нека да ни гасне, нека да гори, нека да ни гасне, нека да гори, нека да ни гасне. Доколко е важно за вашето село запазване на тези традиции? Всеки човек трябва да си знае езика, обичая и традициите, да ги даваме на своите деца, да ги передаваме. Ние се стараем и ние се опитваме всяка една година да предадем това българското, което сме го запазили, да го предадем и на децата, за да можем да се запазим като един български народ, свое самосъзнание, свое самочувствие. И за да се съхранят те като българи, не е достатъчно само езика. Това е 100%. Нужно е да се съхраните техните традиции, техните обичаи. Не случайно казвам техните. Не това, което се прави в България, не това, което се прави в Тараклия, Кортин или Твърдица, а това, което е тук. Защото то е уникално. Наистина е уникално и то не е само по мое твърдение, то е на много големи специалисти, вие сами знаете, които са идвали тук и са изследвали. Това, което се случва тук е наистина уникално. Те трябва да го съхранят. У българите Великият пост се завършва с още една колоритна традиция – лазаруване, която ще ни покажат в село Кортин, Тараклийския район. Лазаров ден, Лазарица, Лазарница, Лазар или Лазарова събота – това са имената на този празник, който минава през предпоследната събота преди Страстната неделя в българска обичайна празнична система. Лазаруването се свързва с най-представителния, изпълнен с символика и драматизъм пролетен мумински обичай. Обичаите по Лазаров ден и Цветница са женското съответствие на коледарските и сурвакарски обичаи на мъжете. А лазарските песни са изпълнени с купнеж за любов и женитба, за плодородие, здраве и семейно благополучие. За всеки член от семейството лазарките подбират песен,
която съответствала на възрастта, семейното и социалното му положение. Дори стари хора, гледайки лазарките, припомнят онези години, когато и те са участвали в живи български традиции. А за да ги запазят в наши дни, в село Кортен големи усилия прилагат местна администрация и работници на Дома на културата в възраждане на колоритна култура на своя народ. Прокляті, прокляті, провалені, ще му брекнуть джобчету, ще му звадять яблока, яблока парічка, на парічка престенче, на престенче писано, не голими петюле, на зрай тебе булюле и на тебе петюле. Ритуалното обикаляне на къщи има характер на вербална магия, целяща да осигури здраве и берекет. Този ден потенциални годиници момчетата следвали лазарки и ги подбирали за себе си като бъдещи булки. Очната ставка мина на високо ниво, всички са доволни. Цялата обредност има посветителен характер за момичета. От този момент те влизат в групата на момици и вече са готови за женитба и продължение на рода. Народът казва, че мома, която не е лазарувала, не може да се ожени. Следващият ден, Цветница, е продължение на Лазаров ден. Рано сутрин участвалите в лазаруването моми се сбират и отиват на реката, където става последен обичай от цикъла на пролетните момински игри – комичене. Лазарувалите моми се сбират на реката и носят върбово венче с някакъв белег на него. Венчетата се пускат по течението на реката и се определя комицата. Чието венче излезе най-напред, тази мома ще се омъжи първа през годината и тя се избира за комица на девойките. Затова интереса на момите е огромен и те внимателно съпровождат как се движат по водата техните венчета. А избраната комица вече има право да се смята за главната на групата и момите го веят, т.е. мълчат пред нея. Празникът завършва с лазарското хоро. Само тези дни хорото може да бъде изключено, което означава, че има водещ и няма сключен кръг, както обикновено сме свикнали да танцуваме. Но тъй като все пак сме жители на Молдова, културата на танци остава такава, както танцуват хорото тука. Знаете ли значение на този празник Лазаров ден? Какво то означава? Лазаров ден има един на име Лазар, сиромах. Той бил болен, бедничък, нямал ко да еде, гол, рани имал по телото си. Пък имал един богат Лазар и той решил да еде да го нахрани богатия Лазар. И отишел, трапеза надсложено и да ти пият, всяко разно има, той се помолял да му дадат. Той го блъснал богатия Лазар и той паднал и обирал трофичките под маста, дето те трошат. Въргат кокълци, той гризе кокълци. И тук дошло ред, Лазар сиромах умрял, спочинал. И Господ го взел и го завел в рая, дето най-хубавото. Колко са минало, умряли богатия Лазар. И попаднал в ада. На богатия Лазар му беше толкова зле, че той помолил ангела да доведе бедняка и да го помоли за помощ. Ангела му отговорил, че няма това да го прави, тъй като всеки си получил каквото заслужавал.
Тогава богатия Лазар помолил пак ангела да предупреди по-малкия му брат, който още е жив и е на земята, да ни повтаря неговите грешки и да помага на хората. Ангела пак му отвърна, че човекът може да познае истина и как да се държи, ако чете книги и ако слуша Бога и неговите заповеди. Ненапразно ние се поинтересувахме от значението на Лазаров ден, тъй като това е цялата притча. А тази притча ни учи да бъдем внимателни един към друг, способни да подпомагаме и да проявяваме повече доброжелателността. Хареса ми на децата, ние го днеска всичките и на мен ми хареса. Аз тако с първия път виждам, както са мина днеска. Днеска Халис са мина както и било пърен. Само заедно ние ще можем да придаваме онези красиви и значими моменти от живота на нашите прадеди. Народната мъдрост и традиции ще бъдат живи до тогава, докато има селото и младежта ще се задържа по местата си. Именно те ще продължават делото на родителите си. И тогава ще процъфтява нашето коренно население и мястото, където ние живеем.